Знаете ли какво, момичета и Дима? Няма да прекарам цяла зима на този диван. Искам да отида на Бали. Аз също. Не само ти, и аз много искам да отида на Бали. Приятели, ще ме вземете ли с вас? Жули, вярваш ли си? Имаш ли пари да платиш ваканцията си? Аз нямам. Дима също няма. И съм сигурна, че и Настя няма пари. Така че нямаме пари, за да летим до там. Ти си толкова бедно гадже за Даяна. Даяна и ние искаме на Бали, ти също искаш на Бали, но стоим на дивана и гледаме Бали по телевизията. Искам да отида на Бали, защото там има маймуни. Мога да ги храня с банани и мандарини с ръка, а те да седнат на ръката ми. Да, Жули, тези сладки маймунки също могат да ти отхапят палеца. Вече бях в Тайланд и видях тези маймуни. Почти ме изядоха. Трябва да ме вземеш със себе си на Бали. Ще те пази от маймуните. Искаме на Бали! Искаме на Бали! Наистина ли, момичета? Те искат на Бали. Нека помислим заедно откъде може да намерим пари. Аз нямам идея. Дима, ти имаш ли варианти? Знам само едно. Готов съм да те защитя от маймуните. Приятели! Сетих се! Вие сте късметли, че сте ми приятели. Мисля, че знам как да спечелим пари и да отидем на Бали. Как, Даяна? Дима! Даяна всъщност е наша приятелка, така че по-спокойно. Не се меси! Приятели, знам как можем да намерим пари. Ще ги спечелим, като правим предсказания за нова година. Ура! Даяна, какво искаш да кажеш? Отидете и намерете желаещи. С Дима ще правим предсказания. Чухте ли? Гадател ще бъда. Даяна, може би ще е по-добре, ако Дима ще да намери клиенти. Знаеш. Момичета, ще се стоплите на Бали. Хайде, побързайте! Да, докато цените са още специални за нова година. Какво гадже си само, Дима? Да стоиш на дивана и да командваш. Жули иска да храни маймуни с банани. И с мандарини. Страхотно! Ще спечелим пари и ще отидем на Бали. Там ще храним маймуните. С мандарини, с банани, с каквото искате. А сега на работа. Добре. Хайде! Хайде! Ти си гениална. Много се радвам, че съм ти гадже. Дима, знам, че съм гениална. Сега на работа. Трябва да направим предсказанията. Разбира се, Даяна. Влизайте. Влизайте, влизайте. Влизайте. Влизайте, влизайте. Влизайте. Аз не вярвам на предсказания. За какво са ми? Не съм готов да се сбогувам с тях. Луд ли си? Това е предсказание за нова година. Това, което те предскажат, ще се случи. Не искаш ли да знаеш какво ще стане през новата година? Заповядайте, клиенти! Вашето предсказание за нова година ви очаква! Само за 100 долара! Ще летим за Бали! Дима, не ни разкривай! С Богом на моите 100 долара за зимни гуми за мотора! Какво ли сте измислили? За какво ли ви трябват пари? Кати, за какво говориш? Аз имам дар! Парите са за благодарност! За Бали! Дима, стига! Ето го първият клиент! Какво чакате? Отидете и поканете други! Елате, елате, не се страхувайте! Предсказания ви очакват! Жули, какво чакаш? Да вървим! Добре! Какво ни очаква? Кажете предсказанията си! Скоро ще разберете! Ясно е, шарлатаниса. Ще пожертвам 100 долара, но ако предсказанието не ми хареса, ще си взема парите обратно. По-бързо! Идват следващите клиенти. Хайде, слагайте парите на масата, четете и си тръгвате. Хайде, теглете, вземете си лище от купата и изтеглете. Четете силно и ясно. През новата година непознат ще ви покани на среща, вие няма да отидете на срещата, ще изпратите приятелката си вместо вас, а непознатият ще бъде Моргенщерн. Кой е Моргенщерн? Шегувате ли се? Шарлатани! Кати, не вярваш ли на живота? Не го ли познаваш? Моргенщерн и децата го знаят! Сега е много известен и най-готиният и най-популярен певец! Имам страхотно предсказание! През новата година ще срещнете съдбата си. Тя ще се казва Матюшка и ще има червена коса. Артем, ти си такъв късметлия! Матюшка ще се среща с теб! Приятели, какво чакате? По-бързо, мърдайте, освобождавайте! Идват следващите клиенти! Артем, току-що загубихме парите си. Това не са предсказания! Матюшка, Матюшка, с червената коса! Добре, Артем, хайде да вървим! Добре! Дима, Бали ни очаква! Може да не вземаме Жули и Настя с нас. Не, Дима, те са ми приятелки. Не става така. Добре. Нека видим следващите клиенти.
Влезте, влезте, шамани, тук сме с нови клиенти. Какви клиенти? Так му идваме. Да, да, сега идвате тук за среща с шаманите. Маруся, разбираш ли нещо? Нищо, просто разбирам, че ще платя $100 за вход. Но защо? Уважаеми клиенти, посетете нашите шамани. Не забравяйте да им дадете $100. Те ще ви направят предсказание за новата година. О, обичам предсказания. Имах толкова много проблеми през миналата година. Аз искам също да знам какво ще се случи през новата година. Как си мислите, че ще стане? Момичето отива при момичетата. Момчето при момчетата. Добре. Парите на масата. И правим предсказанието. Yes! Настя, харесва ми. Да отидем за други клиенти. Хайде. И на мен ми харесва. Правя предсказания, казвам истината. Хайде сега, изтеглете. Хайде сега, бръкни в купата, вземи си и лище. През новата година няма да получите първата си целувка, но Даяна ще ви помогне. Да, Маруся, ще ти помогна. Даже ще кажа на Дима да те целуне. Аз ли? Ти искаш ли да отидеш на Бали? Той ще те научи как се целува. През новата година. Да, ще ме научат как да се целувам. Маруся, чакай, не викай, не мога да чета. Прочети предсказанието си, Артем, и то ще се сбъдне. През новата година ще прекарате лятната си ваканция при баба си. Ще копаете картофи цяло лято заради лошо поведение. Дръж се, добре, иначе ще копаеш картофи през лятото. Хайде, приятели, свободни сте, тръгвайте си вече. Добре, благодаря. Артем, като ме научат как да се целувам, ще те целуна със сигурност. Маруся, какво ти става? Толкова си груб. Кога ще е следващото предсказание? След една година. Добре, пак ще дойдем. Yes! Дима! Вече имаме половината за Бали. Трябва да си купя бански, шапка, джапанки и чанта. Аз имам нужда от сомбреро. Дима, сомбрерото ще скрие красивите ти кафеви очи. Нека вместо това ти купим малка шапка. Добре. Нека да изчакаме следващите клиенти. Влизайте, влизайте, влизайте. Костя, побързай. Ела, те при нашите шамани. Даяна, няма да предскажа нищо на Костя. Ами ако той ме разобличи? Дима, няма страшно. Той ще ни даде $100. Ние ще му дадем предсказанието, след което ще му кажем чао. Парите ще бъдат наши и не се притеснявай, това е. Добре, елате тук. По-бързичко. Слушайте, ако мислите, че лесно ще ви дам $100, грешите. Какво правите? Скучно ли ви е? Яна, Костя, не искате ли да знаете какво ще ви очаква през новата година? Да, Даяна има дарба. Тя може да предсказва истината. Можеш ли да предвидиш какво ще се случи с Гриша? Мога и още как. Ти и Гриша ще бъдете щастлива двойка. Сега е стигли предсказания и не забравяй да оставиш $100. Щом с Гриша ще сме заедно, тогава ще изтегля предсказание. Ето ви $100. Костя, какво чакаш? Изтегли предсказание. Дима, ако се разочаровам, да не съжаляваш. Не боядисвайте косата си през новата година. В противен случай ще оплешивеете. Яна, това е много добра прогноза. Виждам как косата ти пада. Не я боядисвай през новата година. Разбира се, Гриша няма да ме обича, ако съм плешива. Даяна, много ти благодаря. През новата година баба ви ще разбере, че през нощта болнувате Даяна. Сънуваш ли ме нощем? Тръгвай си, приятелски, и не се връщай. Дима, опитваш се да ме измамиш ли? Костя, успокой се, мога да ти върна парите. О, не, не, Дима, не връщаме пари. Костя, имаш предсказанието си. Вземи го и си тръгвай. Очакваме и други клиенти. Нали така, Дима? Да, да, права си. Костя, да вървим. Виж какви добри предсказания. Не боядисвайте косата си, защото Гриша няма да ви обича. Яна, толкова си наивна. Нека да изчакаме следващите. Елате при нашите шамани. Влизайте направо. Влизайте, влизайте. Приятели, побързайте! Остават само няколко предсказания. Вземете предсказание, ако искате да имате късмет през следващата година. Слушайте, боли ме гърлото. Тръгнах към болницата. Защо приятелите ви ме доведоха тук? Майка ми ме помоли да купя хляб. Аз сега да похарча всички пари за предсказание или? Патрик, не ти трябва хляб. Предсказанието е по-добро. Може да го подариш на майка си за нова година. Добре, вземете парите и ми дайте предсказание. Патрик, а ти? Пари? През новата година ще отлетите на необитаем остров и там ще срещнете истинската си любов. Родителите ви ще ви разкрият или изхвърлят вашия айкос. И ще бъдеш в безопасност. Не можеш ли да четеш? Трябва да се прибера. Моя айкос е под възглавницата ми. Коя истинска любов се намира на пустинен остров? Никой не живее там.
Костя, пусни ме! Слушайте, кажете ни сега, чия е идеята. Кой направи всички тези предсказания? В противен случай ще се обадим на вашите родители. Какво стана? Купих предсказание. Знаех, че не трябва да се занимавам с Костя. Имам проблеми. Дима, по-спокойно, аз ще се оправя. Костя, какво става? Проблем ли имаш? Дълго ли прави предсказанията? Знам всичко. И така, отивате ли на Бали? За наша сметка? Не бяха аз, пусни ме! Какво става тук? Първо, пуснете Жули и Настя. Костя, мога да ти върна 100 долара? Не, никой не връща пари. Жули, кажи ми, чия беше идеята. Няма да ви кажа нищо. Яна, пусни ме, ще ти кажа всичко. Сори, Даяна. Идеята беше на Даяна. Даяна? И така, Даяна. Костя? Костя, всъщност аз измислих всички тези предсказания. Дима, седни си на мястото. Костя, ето, вземи 100 долара, но не идва отново тук. И така, Даяна, ще летите ли за Бали? Дай ми 100 долара. Какво означава това? Излъгали ли са ме? Какво? Върнете ми парите. Мама ме чака с хляб у дома. Какво? Никой няма да върне нищо. Ясно ли ви е? Аз направих предсказанието си вече. Да вземем парите и да тръгваме за Бали. А пък вие останете тук. Забравихте ли за нас? Работихме заедно. Стойте си вкъщи, барбурани такива. И ни гледайте по телевизията. Какво? Никъде няма да ходите. Ще върнем всичко. Не се обаждайте на майка ми. Моля ви,